Господин Борисов, преди близо година ми гласувахте доверие, но и голяма отговорност. Заедно с колегите от София да работим за най-голямата ни структура в страната – ГЕРБ София. Печелим убедително в 13 столични района, с 4 повече от изборите през юни и с 11 повече от резултатът ни на местните избори през 2023 година. В 25-ти МИР лидерът на ГЕРБ и водач на листата е господин Борисов. Получава подкрепата на хората с близо 10 000 лични преференции, с което показахме, че ГЕРБ-СДС е категорично първа политическа сила. Дългогодишният кмет на София, госпожа Йорданка Фандъкова, и водач на листата на ГЕРБ в 24-ти МИР, също получава огромна подкрепа, събирайки 7515 преференции. На предсрочните парламентарни избори на 20 октомври за кмет на най-голямото село в България, Лозен, кандидатът ни спечели с 5 пъти повече гласове от кандидата на ПП-ДБ. На последните избори за нас в София са гласували над 23 000 души повече.